Добро утро! Епизод номер 43 от сутрешното предаване за менеджери. Темата всъщност тази сутрин е: чакате с нетърпение петъците или понеделниците? И идеята за тази тема възникна спонтанно в един разговор, за който съм благодарен на Дири Кирилова, един прекрасен learning и development manager, с който имаме удоволствието да работим. Да, говорейки се, изподеляха една история около от близките дни за това как в някои от тренингите, когато влизаме и питам хората как са, нали, какво се случва с тях, и някои споделя за това, че са много стресирани в момента, има много крайни срокове, и като ги питам от какво са стресирани, и те казват: ами има много работа, затова сме много стресирани. И оттам идва и моето объркване, нали, как има много работа, следователно има много стрес. Моята логика ми подсказва, че всъщност, когато има много работа, би трябвало да има много удовлетворение, всъщност радост тогава, когато работата е тази, която работа, тази, която харесвате, тази, която искате, тази, която имате. Много работа е логично, нали, поне в моята логика, която може и да не е толкова правилна. Много работа да означава много удовлетворение, много радост, много желание, мотивация да се, нещата да се случват, да има прогрес, да виждате резултатите от работата си. Но в същото време разбираме и обратната гледна точка, именно че може голямото натоварване, или което да е свръхнатоварване, да предизвиква стрес. И от тук си ми зададох въпроса, всъщност в момента, в който чакате с нетърпение да дойде края на седмицата, всъщност това може да е индикатор, дори да си харесвате много работата, колегите, отношенията и всичко, ако има пренасищане или всъщност работите на обороти, които ви изтощават, това и всъщност с нетърпение чакате петъка, това не означава, че това не е подходяща работа за вас, че не е работата, която харесвате. Това може просто да означава, че имате нужда от почивка. И т.е. тук заглавието, нали, може да подсказва, нали, че всъщност ако чакате с нетърпение петъците, това може би означава, че не си харесвате работата или каквото и да било, или пък понеделниците, че е нещо, че работата ви вдъхновява, мотивира и с нетърпение не искате да си я свършите. Всъщност тук не става въпрос дали едното или другото е правилно, или какво означава едното или другото. Това е просто моята гледна точка за това, че честно казано, дори за един и същия човек, за една и съща работа, в различни периоди от годината може да очаквате с нетърпение в един период петъците, тогава когато вече сте на ръба на силите си, и това е сигнал, че просто имате нужда от почивка, или пък чакате с нетърпение понеделниците, тогава когато обикновено за мен това е особено есенно време, след като е минала лятната отпуска. И буквално с огромно нетърпение чакам, нали, да почне работата, както и с голямо нетърпение очаквах 15 септември, когато бях ученик. Едно така с едновременно вълнение и в същото време с голямо нетърпение очаквах да дойде 15 септември. С подобно така нетърпение, което е в момента очаквам понеделниците, което в повечето случаи при мен е почти целогодишно, но въпросът е вие, при вас, във вашия свят. С по-голямо нетърпение чакате понеделниците или, или петъците. И този въпрос всъщност, ако... естествено, тук моя фокус е да ви накарам да се замислите за вашата работа. Няма да давам рецепти, както никога не давам рецепти, алгоритми и формули, а по-скоро въпроси за това да се замислите в момента, в работата, която вършите, в компанията, в която работите, с нетърпение очаквате петък да свърши всичко, което имате и вършите, или по-скоро с нетърпение чакате понеделника, с нетърпение чакате да отидете, да се срещнете с хората, да се докоснете до проектите, които реализирате в момента. Кое е от двете? И си мисля, че това е важен въпрос, периодично човек да се го задава. В момента чакам с нетърпение петък или понеделник, основно за да направя един вид
одит на това от какво има нужда в момента, в повече, повече почивка и точно обратното. Точно обратното, да има по-интензивно натоварване в работата или по-голямо или по-интересно разнообразие в работата. Така че едното или другото не е правилно или грешно, не означава нищо, а просто нищо особено и всъщност няма смисъл да скачате на големи заключения от една страна за себе си, от друга страна за хората, които работят във вашите екипи. Ако те чакат с нетърпение петъка, това не означава, че с нетърпение чакат да се отърват от вас, а може и да значи точно това, а по-скоро да видите това вълнение, което хората получават, да речем, в края на седмицата от това, че им предстои някакво друго време. Къде или по какъв начин вие като ръководител на екип или като менеджер, къде в работата може да им дадете това вълнение? Може би това усещане за приключение, това усещане за каквото и да е, или пък точно обратното, може да хората да имат нужда не от приключения и вълнение, точно обратното, да бъдат да усетят някакъв пристан. И може да чакат петъка не защото отиват някъде на ново вълнуващо място, а очакват петъка, защото събота неделя, да речем, имат нужда от това да се центрират, да има по-спокоен пристан. И в зависимост от това, от какво имат нужда хората, до голяма степен от вас зависи да създадете среда. На първо място да имате сензитивност за това от какво имат нужда различните членове на вашия екип към момента. И след това, това, което е в рамките и е под ваш контрол, да направите така, че да им го дадете, да им го осигурите. И така, всъщност, това е основното нещо и тук може да случите и може да регулирате ефективността и удовлетворението и ангажираността на хората. Затова просто като ги слушате, просто като ги виждате, просто като провеждате разговори, и затова е толкова важно работата ви да е в разговорите, в комуникация, като ръководител на екипи, като менеджер, а не пред компютъра, пред Excel-а, пред PowerPoint-ите, пред презентациите и просто да си да строите някакви мисловни така, конструкции, от какво имат нужда хората, от какво нямат нужда, или да решавате проблеми, чието решения всъщност са при самите хора. Тоест, и наскоро, всъщност не наскоро, но преди няколко месеца имахме преди да стартираме един проект, заявителя много така интересно каза, една от темите естествено беше за мотивацията на хората или как менеджерите да създават среда за мотивация. Той така много, едновременно много опитен човек, но в същото време така леко отчаян от това, че не е намерил начин как да мотивирам менеджерите си да давам 100% от всичко и така с някаква въздишка споделя, надявам се, нали, през тази програма да разбера как се мотивират тези менеджери. А истината е, че най-краткият път да разберете какво мотивира определен човек е просто да го питате. Защото много хора просто не знаят. И това всъщност толкова са фокусирани върху отмятането на задачите, че не си дават времето да се замислят всъщност какво искат да имат в повече. И тук е вашата роля като менеджер да дадете това време на хората си. И тръгнах от това, че нали, няма смисъл да стоите зад Excel и компютъра и да мислите на какво ли ги мотивира тези хора, а точно обратното, да отидете при тях и да си говорите и не еднократно, а регулярно, на седмична, месечна, тримесечна база. И така, и даваме обратна връзка, качествена обратна връзка, да ловите нещата, когато хората правят добре, да им ги върнете. И това е всеки ден. Всеки ден. И така, както винаги, две неща на края. Кое е най-полезното нещо, което си взимате от това видео? И по какъв начин може да го използвате още сега? Още днес, в първите една-две минути от това видео. Дали да проведете разговор, който не сте провели, или да се замислите, вие всъщност петък или понеделник чакате в повече и от какво имате нужда да промените. Хубав ден ви пожелавам и до нови среди.